А следващата минута е за една благотворителна кауза, която вече набира скорост у нас. За трета поредна година кампанията Да оставим следи на сдружение Кауза събира средства за модерно оборудване на детски отделения в различни болници в страната. Различното в тази кампания е, че тя ни представя публични личности в неочаквани роли, запечатани в арт-фотографии на Велислава Ножарова. Патрон на каузата е Христо Мутафчиев. Теодора Духовникова описва себе си като човек, влюбен в живота. Най-малките неща от него оставят в нея най-големи следи. Това е една от причините да се включи в кампанията Да оставим следи. Ако не се беше случила тази кауза, нямаше да има вече закупени толкова много кувьози, толкова много апаратура. Може би вече има едни деца, които вече имат шанс да живеят, именно защото се е случило това нещо. От романтична до дръзка, такава е Теодора Духовникова по време на снимките, а блестящият им резултат си обяснява с химията между нея и фотографката Велислава Ножарова. Това е една връзка между фотография и модел, която не се случва често. Арт снимките в подкрепа на каузата Да оставим следи ще бъдат продадени на благотворителен търг на 10 ноември. След него примата на българската естрада Лили Иванова ще остави следи с бутиков концерт. С събраните средства ще бъдат купени кувьози за недоносени деца.